всички войници бяха съвсем еднакви. Само един от тях не приличаше на другите. Като не взимах читанката и буквара да чета вкъщи и виждах другите деца, като могат да четат и аз започнах да вземам и започнах да чета вкъщи. В началото на годината ми беше трудно да прочита, сега по-добре. Дойдоха две улични хлапета. Те направиха от вестник малка лодчица, сложиха в нея оловния войник. Кой ще хвърли Зара сега? Ани. Кой участва в приказката? Войниците и берлината. Хвърляме го, каквото ни се падне. Това казваме. Добре, след това къде продължава случката? Маги. Водата. Във водата. Искам да наблюдавате каква е разликата между приказката, това, което току-що прочетохте, и каква е разликата на това, което ви показват в клипчето. В приказката водят ли борба балерината и войника с някого? Не. А оживяват ли изобщо? Не. И двамата? Не. И тя има един крак. В приказката мислиш ли си, че и тя има един крак? Да. Щом не е разлика, какво е? Прилика. Той за какво се бори през цялото време? За балерината. Как свършва? Умира. Това щастливо или нещастно е? Браво, Митко! Ми нещастен край има. А във филмчето какъв беше края? Визията ми за тази учебна година включваше учениците ми да излязат извън зоната си на комфорт, тъй като имах предварителна информация, че те са доста затворени, срамежливи и имат притеснения да се изявяват пред публика и пред хора изобщо. Затова си бях заложила да са по-толерантни един към друг и да работят в екип. Аз исках да минем през този процес, през който през цялата учебна година да им изградя това самочувствие, че те могат и няма нищо притеснително от това да излязат пред хора и да покажат себе си. Ако зависи от вас, какъв би бил края на храбрия уловен войник? Какъв край бихте написали вие, Митко? Щастлив. Ловният войник щеше да скочи върху този. Не. Шута? Да, шута и той ще скочи и ще излезе в прозореца. Добре. Друг проблем ни беше, че примерно с рефлексиите и с въпросите, които им задавам отворени. Те не можеха да разберат, че имат право на лично мнение. Не можеха, когато им задам някакъв въпрос и искам от тях да ми отговорят какво мислят те не можеха. Просто казаха какъв е отговора. Кажете ни, за да го припишем или да го напишем. И много време ни отне да изградят това самочувствие, че те имат право на гледна точка и могат да я изкажат, без да се притесняват, че някой ще им се кара за това. Този плакат показва, че ние всеки месец сме минавали тези трудности. През годината ние се учим от тези работи. Голямата ни цел е пиеса. Тази пиеса ще бъде много хубава и ще сме готови да се покажем пред хората. Дойде деня за пиесата. Сега ще ви я раздам. Както сте по групи, ще искам да я прегледате. Давам ви таблица. В таблицата оценявате от 1 до 6. 1 е най-слабо, 6 е най-високо. Девическото училище се пълни с ученички. Те са отворени. Учебниците. Небрежно е преподаването. Да, сиите извика друга. Запишете групова оценка от 1 до 6 на пиесата. Колко ви харесва? Искате ли да я
играете? Да. 6. Госпожи, готови сме. Колко е подходяща пиесата за края на годината? Колко е подходяща? Дитя, оценете с число Да. от 1 до 6. Да. От мен 6. Дитя, От мен 6. От вас? 6? Да. От теб, Симон? от 6. 6. Пише 6. За да приемат тези неща като свои, реших да се изградя визията и разделите по такъв начин, че да започнем от малкото и да отидем към общото. Затова първите ни раздели бяха, нали, кой съм аз, от кое семейство идвам, какво правя за семейството си. И всъщност първите ни раздели се привършиха примерно с оценяване с родословно дърво. Тъй като аз ги виждах за първи път и не знаех тези деца откъде идват, това беше начин да ги опозная. На тях това им подейства доста добре, защото видяха моя интерес към тях. Оттам нататък преминахме към глобални проблеми и гражданска грамотност, в която целях да ги накарам да се почувстват като част от една общност с еднакви проблеми, с еднакви права и задължения. Аз не влязох и не им казах, сега ще правим пиеса. Влязох и започнах, сега искате ли да представите себе си. Те в началото отказваха абсолютно, тъй като не се чувстваха способни да го направят. Но вече в края на годината с голямо вълнение очакват осъществяването на голямата ни цел. Какво пишеш? Кой ще е? Имате героите от пиесата. Имате героите, които участват в тази пиеса. Бойница, огня, нога. Кой ще е Раден? Тебе, госпожа е. Големите са ученици. Смачка ви. За Бойчо Огнянов кого сте посочили? Красимир. Тук Севдалин и тук Севдалин. Избрахме ролите за всеки ученик, като гласувахме всички, кой какво избира. Аз вярвам, че учениците в начален курс могат да бъдат самостоятелни, тъй като го виждам всеки ден. Моите ученици отговарят сами за пропуските, които имат, поемат ангажимент, ако нещо са пропуснали, да си го свършат сами вкъщи. Според мен, начинът, по който би могло това да се случи, е с започването от самото начало, на възлагането им на малки лидерски роли, на малки отговорности и постепенното им увеличаване. В самото начало ние имахме лидерски роли, но това, че се изпълнил дадена лидерска роля, се налагаше да се получава награда. Това беше начинът, за да се работи. В края на годината вече не е нужно да получаваме награди. На децата им се е изградила идеята в съзнанието, че това е нещо, което зависи от тях и те трябва да го направят, защото е хубаво за тях. Има които деца не искат да идват на училище, бягат от училище, а има които са много бедни и нямат дрехи и неща и затова не идват. Ако бягат от училище, щях да ги посъветвам да спрат така да правят, да започнат да влизат в часовете и да останат на занимална. Защото когато си неграмотен, като не знаеш да четеш нещо да правиш, не можеш да работиш, гоняте от работа и нямаш какво да правиш, оставаш гладен и беден. Моите ученици след 10 години ги виждам да са изпълнили мечтите си, такива каквито те си ги поставили. Да са избягали от ограниченията, които сами си поставят, които общността около тях им поставя. Надявам се, че ще бъдат и ни успели млади хора, които ще са постигнали това, което те искат. Това е книга на професиите. Аз избрах библиотекар. Библиотекарката в училището дойде и ни разказа професията, какво е нужно, за да я постигнем. И аз я чух и исках тази да стана. Аз искам да стана медицинска сестра, защото аз така помагаш на хората.